Блуждаещи очи. Проповед на Дейвид Уилкирсън изнесена на 28 ноември 1988 година. Аз нямам телевизор или видео и чрез Божията благодат съм бил пазен от всички форми на порнография. Но помислете за християните, които имат телевизия, включително и кабелна. Минава 22 часа, децата са в леглото и те седят и гледат R или Хикс филм. Това е американското обозначение за порнографски филми. И те гледат как възрастни блудстват и вършат всякакво зло от Ада, точно пред очите им. И духът, и тялото им са грабнати от това. Възможен е и следния сценарий. Ти си далеч от дума и никой не те познава. Чувстваш се в този момент сам и върху теб идва някакъв стремещ на любопитство. Връгът на твоята душа прошепва. Отиди на Еди, кое си кино. Само веднъж. После ще се покаеш. И така, ти отиваш на Р или Хикс кино. Филмът е покваряващ и те кара да се чувстваш мръсен и грешен. Напускаш киното празен. Или, например, вместо да излизаш навън, ти просто пускаш телевизора в хотелската си стая и избираш мръсен филм. И точно там, в стаята, святят дух напуска скърбейки, докато едно Божие дете не може да откъсне очи от един жалък, порочен, плътски филм. Ето и един последен сценарий. Вървейки по улицата, ти спираш пред будката за вестници, оглеждаш всички секс писания и целият останал асортимент от други гнусни издания. Само гледаш. После си купуваш Нью Йорк Таймс. И бързо мушваш едно от тези списания между страниците на вестника. Носиш го у дома и го криеш, като тайно го разглеждаш, задоволявайки похота си от снимките. Не след дълго го захвърляш с отвращение, казвайки никога повече. Това е глупаво, тъпо. Кой го иска? Но има нещо много по-сериозно. Да предположим, че вървя по улицата, отивайки на работа или на църква, или съм в автобуса или метрото, и очите ми блуждаят постоянно оглеждат. Сатана излага на показ плътта от всички страни. Много хора се обличат, вървят и се държат, сякаш са обладани от демони. Те са ходеща порнография, изкушавайки очите ти. Макар и мъже и жени да имат блуждаещи очи, може би по-склонни към това са мъжете. Съпругите наблюдават с ъгъла на очите си как техните съпрузи християни – Проследяват с очи жените в ресторанта и дори в църквата. Съпругите наблюдават очите на своите съпрузи. Нищо не е по-неуважително или по-деградиращо за една съпруга, от съпруг, който броди с очите си точно пред лицето й. В големия град всичко това е усилено от многото хора, плътските реклами и начина по който се обличат нечестивите хора. Преди години. Тук в Нью Йорк жените носиха поли дълги до земята. Те бяха скромни и все още се изчервяваха. Беше срамно да си покажеш дори глезена. А днес много жени се обличат като проститутки в засада. Само преди 50 години повечето от тях щяха да бъдат прибрани в полицейски коли, увити в палта и арестувани за неприлично излагане на показ можете да сте сигурни, че изкушенията ще стават все по-големи, колкото повече се приближаваме към края на тези времена. Ще става ужасно. Въпросът е, защо едно истинско Божие дете фокусира очите си върху такива безбожни мръсотии? Ние знаем, че пожеланието на очите е една от най-големите битки, водена от християните днес. Аз видях един мъж с Библия на ъгъла на 68 улица и Бродове. Когато една жена с къса поламина покрай него, той пресече улицата, гледайки назад през цялото време и излагайки живота си на опасност. Изглеждаше толкова жалък. Библията сякаш беше не на място. Това е битка, която се води от служители, адвокати, доктори, политици, хора от всички сфери на живота и от всички националности. Хиляди са онези, които се отдават тайно на това но никога не биха искали някой да узнае. А хиляди други пропадат в това само от време на време. Но това ги владее и те сякаш не могат напълно да се освободят. Тук аз искам да говоря само на тези, които търсят да угодят на Господа и да ходят в святост. Каква е причината за това привличане към злото? Защо някои хора продължават да го правят? Защо има блуждаещи очи? Исаия говори за сионските дъщери, които имаха безсрамни очи или бродещи, блуждаещи очи. Сионските дъщери са горди и ходят с надигната шия и безсрамни очи ходят тоже ситно. Давид се моли. Отвърни очите ми да не гледат суета и съживи ме в пътищата си. В Псалм 101 четем. Няма да положа пред очите си нещо подло. А авторът на притчини казва: Очите ти нека гледат право напред, и клепачите ти нека бъдат оправени право напред. Защо ние не държим очите си изправени и чисти? Блуждаещите очи са израз на неспокойно и неудовлетворено сърце. Ние не разпознаваме, че проблемът с очите е отражение на един по-дълбок сърдечен проблем. Бог трябва да ни накара да видим, че нещо в сърцата ни все още не е уредено, че има някакъв корен, който причинява блуждаещи, похотливи очи. Повече от всичко друго, що пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Ние не се отнасяме така сериозно към този въпрос, както Исус Христос. За Него въпросът с очите е въпрос на живот и смърт. Това не е нещо, което ние надрастваме с времето. Ние трябва да се справим с това в страх от Бога, решително и безпощадно. Трябва да признаем. И Исус каза, че това би могло да ни заведе в ада, ако не се справим с Него веднъж за винаги. Той каза, че нечестивото око трябва да бъде извадено. Нека ви кажа как се роди това послание. По-рано споменах, че видях мъж с Библия, който гледаше една жена с къса пола и колко много ме възмути това. Всъщност, аз си помислих – Ах ти, мръсен старец! Но Божият дух, любящо ме укори, казвайки, Той е твоето огледало. Ти си правил същото нещо. Вероятно, не с Библия в ръка, но и ти не си пазил очите си както трябва. В онази нощи до този момент Святия Дух постави Божия страх в мен, предупреждавайки ме, че това, което гледам и наблюдавам, е много сериозна работа с Господа. Това не е легалистична спънка на загрепоставане. Това е въпрос на живот и смърт. Не е възможно да имаш едновременно чисто сърце и недисциплинирани очи. Пожеланието на очите е едно продължение на пожеланието на сърцето. Библията казва, че има някои, които са на огощения при вас, очите им са пълни с блудство и с непрестанен грях. Те идват в Божия дом да се огощават заедно с нас. Те слушат и се радват на Словото, но са пълни с поход и страст. Това включва както жените, така и мъжете. Те претендират, че искат Исус, казват всички точни думи, но в техния ум едно нещо е над всичко друго. Те са луди по мъже или по жени, с блуждаещи очи. Много такива хора са идвали при мен за молитва с думите не мога да се справя сам. Нещо идва върху мен. Обхващаме страст. Сигурно е демонично. Един служител, който бе хванат с 8 жени от своята църква, ми каза Това започна с прислужницата в нашата къща, когато бях на 15 години. То стана навик и аз не виждах нищо лошо в това. Във всички тези случаи плътта е тази, която надделява. Не демоните. Знае Господ как неправедните да държи под наказание за съдния ден, а особено тия, които с нечисто пожелание следват плътските страсти упорити. Апостол Петър казва: Сърцето им е научено на лакомство. Думата научено тук е свързана с голота. Те са били обладани от голотата, те са я жадували, практикували се я, пожелавали са я с очите си. За тях апостол Петър казва. Псето се върна на балвоча си и окъпаната свиня се върна да се валя в тинята. Това са сладкодумници в засада. Винаги с правилните отговори. Защото като говорят с надуто празнословие, те с разтленността подмамват в плътски страсти уния, които едва ми избягват от живеещите в заблуда. Това е едно от най-силните и сериозни предупреждения в Божието Слово за църквата днес. За всички вас, които сте избягали от фалшивите учители, които сте излезли от заблудата и от демоничните доктрини, които сте избегнали опадъка на някоя църква или фалшив водач, пазете се от още един капан. Някой високопарен, духовен, в кавички, неискрен приластител, изпратен при вас от дявола точно когато сте най-уязвими. До всички умъжени жени. Чуйте следното. Ако вие сте били духовно събудени и сте гладни за Бога, ако сте напълно променени и сега не искате нищо друго, освен Исус, но вашия брак не е това, което би трябвало да бъде. Ако има тормоз и неприятности, ако нещата се влушават и той не споделя вашите най-дълбоки желания, ако вие все повече се отдалечавате един от друг, внимавайте. Дяволът ще доведе точно на пътя ви мъж, който ще изглежда толкова духовен, толкова мъдър, толкова разбиращ. Този мъж сякаш ще чете мислите ви. Той ще приказва така, както никой до сега не ви е приказвал. Думите му ще са силни и привлекателни за вашата суета. В сравнение с него съпругът ви ще изглежда толкова жалък. Имаше един служител в Канада, който срещнал една пророчица. Тя му пророкувала, че неговото служение щяло да разтърси нациите – тя буквално четяла мислите му, разбирала го напълно. В сравнение с нея, съпругата ми беше материалистична и недуховна, казваше той. Те стигнали до интимна връзка, като тя продължавала да пророкува. Така казва Господ, даже докато пролюбодействали. Друг мъж със своята съпруга, сега посещаващи Times Square Church, преди това принадлежали към някакво пасторско общество, където му казали, че той не бил духовно хармониран с нея. Обществото принудило съпругата да се разведе с него и после довели друг мъж, някакъв духовен призрак, за да се ожени за нея. Роби на греха. Обещават им свобода, а те сами са роби на разврата. Вслушайте се в предупреждението на апостола. Пазете се. Тези, чиито очи са пълни с прелюбодейство, изнамират изпадналите в беда. Те полагат върху теб съчувствена ръка, или ти се обаждат, казвайки, притеснявам се за теб. Господ ме събуди и ми говори за теб. Аз съм добър слушател. Кажи ми всичко за това. Ако вие сте женени и сте на телефона или лице в лице, изливайки сърцето си на някой друг, освен на вашия партньор, вие вършите грях и си играете с огъня. Вие сте точно в капана, за който предупреждава апостол Петър. Ето няколко думи и за неженените. Ако вие сте се посветили на Бога и сте решили да следвате Исус на всяка цена, вие ще бъдете прицел на точка на сатана. Той ще изпрати на пътя ви някой с това, което аз наричам религия до медения месец. Или, иначе казано, точно толкова духовни сладки приказки, колкото да ви докара до ултара. Една млада съпруга сподели, той звучеше толкова духовно, говореше само за Господа. Той ми казваше, че Исус беше всичко за него, но в деня на сватбата той се промени. Не, той не се е променил. Просто и истинският му образ е излязъл наяве. Тя си спомни, че през цялото време, докато дружали, той имал духовен език, но опипващи ръце. Това е тестът. Прикъсни животинските му страсти и ще видиш колко е духовен. Други отказват да позволят на очите си да съблазнят Христос в тях. Има един стих, който не ми е давал мира години наред. Ако дясното ти око те съблазнява, извади го и хвърли го, защото по-добре е за тебе да погине една от телесните ти части, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в пъкала. Тук става дума за човек, който е под абсолютното господство на Христос. Какво би могло да ни съблазни, ако на трона беше плътта или азът? Но понеже Христос има пълна власт, очите съблазняват. Всичко противно на Исус става съблазняващо. Тези думи на Исус ни показват колко сериозен е за Него въпросът за блуждаещите очи. Той отправя същото послание и в Матей, 18 глава. Два пъти в една книга. Ако Христос управлява и царува във вашето сърце, вие ще изпитвате Неговата скръп всеки път когато гледате продължително към кой да е мъж или жена, или като разгърнете порнографско списание, или седнете и гледате дори за 5 минути мръсен филм, или си купите или наемете неприлично видеокасета, диск. Духът ви ще извика, О, Господи, аз те съблазнявам с очите си, ако дясното ти око те съблазнява. И така нататък. Защо Исус говори за дясното око? Лявото око не вижда ли същото? Дясното око представлява надмогващата власт. Исус седи от дясно на Отца. Тъй като Бог е дух, не би могло да има буквална дясна или лява страна. По-скоро това е всемогъщата позиция на власт на нашия Господ, защото дясната страна представлява мощ. Така че вашето дясно око е всяко пожелание или страст, които са завзели непреодолима власт над тялото ви. Греховете на дясното око са тези, които имат корени, тези, които лесно ни сплитат. То става дясното око на плътта, подчиняващото око, което е представено като уръдие на неправдата. За някои това е подчиняващото дясно око на фантазията, това е проклятието на браковете, съпрузи или съпруги, бленуващи за нещо по-добро с зло око, което е сляпо за реалността и фиксирано в някаква фантазия. Те не вярват, че Бог може да извърши чудо на изцеление, защото живеят с фалшивата иллюзия, че там някъде ги чака господин или госпожа съвършенство. Преди години участвах в една телевизионна програма заедно с един комик, който беше женен повече от 8 пъти и който беше на път отново да се ожени. Аз му казах: Мисля, че току-що срещнах най-тъжния мъж в Америка. По-късно той ми призна. Осем жени. Не могат да бъдат всичките грешни. Аз очаквах те да ми донесат щастие. За една от тях бях женен само една седмица. Тъй като никоя не можела да го направи щастлив, той я оставил. Ако ти си един от тези мечтатели, ти се нуждаеш от мехлема за очите на святия дух, който да прочисти твоето зрение. Тези фантазии могат да унищожат това, което е останало от брака ти. Исус казва да го извадиш и да го хвърлиш. Той го казва точно и ясно. Достатъчно, спри, отрежи го, стига толкова. Край на злото фантазиране, на мръсните списания и филми. Край на блуждаещите очи. Захвърли това дясно око. Не позволявай на тази страст да властва повече. Извади я от сърцето си. Исус не прави изключения за теб. Той просто ти казва, че ти или ще се откажеш, или със теб е свършено. Защото по-добре е за тебе да погине една от телесните ти части, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в пъкъла. Ти може да се молиш, да плачеш за милост, да умоляваш за благодат, да се извиняваш, че това е слабост, да стенеш, че си безпомощен. Може дори да казваш, че това е нещо, което Бог трябва да извърши, а не ти. Но Исус казва, ти го извади и ти го хвърли. Той ни би ни заповядал нещо, което не бихме могли да направим. Това е възможно, защото Той ни казва да го направим. Но ние просто не искаме да се борим с греха. Вместо това ние ще се проснем пред телевизора, ще намерим нещо гнусно и ще се молим. Боже, къде е Твоята сила? Освободи ме! Ние ще отидем до будката за вестници, ще изберем някое мръсно списание и ще просепнем. Господи, къде си? Чуйте предупреждението на Христос. Но аз ви казвам че всеки който гледа жена за да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Прочетете го в Евангелието от Матей глава 5 стих 27. Повечето биха признали че една тайна връзка прекъсва доверието и руши брака и че вън от Божията благодат никога не е същото. Но гледайки порнографски материали, независимо дали сте мъж или жена, пожелаването на образите има същият ефект. Вие сте също толкова неверни. Все едно сте били физически с проститутка. Вашето умствено прелюбодейство ще убие взаимоотношенията ви с вашия партньор. Това наранява браковете, защото съпруга или съпругата не могат да се мерят с това, което си гледал. Дяволът казва, той или тя е твърде дебела. Виж за какво си се оженил. Сравненията са направени и това, което и имате, е толкова далеч от вашето фантазиране. Сега вие гледате, вашите очи блуждаят, защото той или тя не могат да ви удовлетворят. Сатана е замърсил ума ви, карайки ви да се чувствате изиграни. По въпроса за мастурбацията, дори християнски писатели са писали, че това е допустим начин за освобождаване от напрежението и че това не е блудство. Днес неженените християни не считат отдаването на това за грях, тъй като всичко е само в ума. Но Божието Слово го нарича злоупотреба, неправилна употреба със себе си. Апостол Павел, който беше неженен, каза «Но уморявам тялото си и го поробвам, да не би като съм проповядвал на другите сам аз да стана неодобрен. И още, неща да съм обладан от нищо. Опасността за неженените, както и за женените, е тази, че тези страсти и навици започват да контролират и да вземат власт над тялото. В първото послание до Коринтените, в глава 6, четем Бягайте от блудодеянието. Всеки друг грях, който би сторил човек е вън от тялото, но който блудства, съгрешава против своето си тяло. Или не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух, който е във вас? Когато имате от Бога, и вие не сте свои си, защото сте били с цена купени, за това прославете Бога с телата си. Може ли Бог да пази неженените чисти? Може ли да им даде чисти очи, на неумъжената или разведена жена той казва «Не бой се, защото не ще бъдеш порогана. И не се смущавай, защото не ще бъдеш посрамена, защото ще забравиш срама, който си изпитвала в младостта си. И няма вече да помниш укора, който си носила в вдовството си, защото твоят съпруг е творецът ти, чието име е Господ на силите. И изкупителят ти е светият Израилев който ще се нарече Бог на цялата земя. Защото Господ те повика като жена оставена и наскърбена духом. Да, жена взета в младост, а после отхвърлена, казва Твоят Бог. А за младите мъже Давид казва чрез Святия Дух. Господи, Ти си мой дял. Ако злото, нещо в което са фокусирани Твоите очи не бъде извадено, всичко в теб става зло. Светило на тялото ти е твоето око, когато окото ти е здраво, то и цялото ти тяло е осветено, а когато е болнаво, и тялото ти е в мрак. Затова внимавай да не би светлината в тебе да е тъмнина. Имаше една статия наскоро в един неделен вестник, която напълно иллюстрира тези стихове. Отнасяше се за жена, филмова звезда, която се влюбва по време на снимки в един свой колега. Всичко обаче е било едностранно. Той бил мил към нея и тя приела погрешно това за любов. Всъщност, той вече имал приятелка. Жената станала толкова обладана, че загубила всякакъв здрав разсъдък, оставяйки пред вратата му обезобразена кукла и преследвайки го по телефона и с писма. Накрая полицията е задържала за разпит. Всичко това разрушило живота й. Това е, за което говори словото, че злото нещо, което окото не иска да остави, се превръща в обладаване. То започва да управлява всякакъв здрав разум си отива. Интелигентни хора започват да вършат глупави и опасни неща. Умът, тялото, душата и духът всичко се изпълва с зъл и отблъскващ мрак. Млада дама ми каза как любовта и към един млад мъж я унищожила. Тя чувствала, че загубва ума си, постоянно фантазирайки за това какъв би бил живота и с него. Аз говорих с него и той бе шокиран. Нито веднъж не съм и дал повод да си помисли, че я обичам. Никога не сме се срещали или излизали заедно. Виждал съм я само два пъти. Сега тя е на прага на самоубийство, обладана от мисълта за него, а той е наранен, защото това не е било по негова вина. Всичко това е поради нейното зло око. Защо Исус е толкова настоятелен, толкова заповеден относно изваждането, премахването и изхвърлянето на това зло нещо? защото той знае ужасната тъмнина и объркване, които връхлитат след това. Всяко нещо, което правиш, ще бъде опетнено със зло. Ти вече няма да можеш да чуваш Божието Слово. Светлината, която ще мислиш, че е в теб, ще е тъмнина. Ужасяващо лоши мисли ще нахлуват в ума ти. Ще започнеш да лъжеш, ще започнеш да мамиш, да мушеничестваш, наричайки злото добро и ставайки извратен във всичките си пътища. Ти казваш, да, има нещо, което владе очите ми. Очите ми наистина са в някого или в нещо, но не мога да спра. Не мога да се откажа от това. Исус не казва, че това ще е лесно, но казва, че е възможно. По-добре е за тебе да влезеш в живота куци дъгъв, отколкото да бъдеш хвърлен в вечния огън. Това означава, че ти може би ще се окажеш със съкрушено сърце или емоционално усъкътен. Но има само две възможности или това, или ада. Да, може да чувстваш, че умираш. Нещо в теб ще умре, но то трябва да замине, защото в противен случай то ще съсипе душата ти. Аз прочетах една проповед на един известен проповедник в Нью Йорк, изнесена в една катедрала в горната част на града. Той бе казал Не спирай тези дълбоки чувства остави, отдай се на тях в противен случай ще унищожи своята личност. Този проповедник ще се срещне с армия от прокълнати души в ада, които няма да му дадат покой цяла вечност за това, че ги е лъгал. Исус казва И ако те съблазни окото, извади го и хвърли го. По-добре е за тебе да влезеш в живота с едно око, отколкото да имаш две очи и да бъдеш хвърлен в огнения пъкъл.